Здравейте, аз съм Николай от Trainer.bg и току-що се върнах от обучението по ефективно учене. Беше страхотно и сега съм пълен с енергия за този интересен видеосъвет. Днес ще разгледаме два нови оригинални слайда, които да използваме за презентациите си. Това ще бъдат Deep Blue Presentation и Living in the Dark. Обърнете внимание на фона, шрифта, ефектите в слайда. Ще ви покажа някои основни концепции, които правят елементите приятни за гледане. Готови ли сте? Започваме! Deep Blue Presentation. Морско-синия слайд, подходящ за всякакви случаи. Този фон е много приятен и дава много възможности. Видях го в презентацията на продукта 3D Serpentine на сайта на Zaxworks. Хареса ми и реших да го пресъздам с някои леки промени. Шрифтът на голямото заглавие е Book Antica, а на малкото е стандартният Calibri. Обърнете внимание на цвета. Тъй като фонът е син, цветът на буквите също е в гамата на синьото. Бихме могли да ги направим черни, което също ще даде добър резултат. Но синьото създава усещането, че заглавието е част от самата сцена. Голямото заглавие е най-тъмно, за да се чете най-добре. Другите заглавия стават все по-светли, като по този начин показваме степента на важност на думите. Под заглавието дори можем да го направим сиво, с което да покажем, че може и без него. Ако искате да акцентирате върху едно заглавие, направете цвета му по-контрастен. Ако подзаглавието е важно, помислете и за размера му. Окей, минаваме нататък. Living in the Dark. Текст, осветен от прожектори в този прост, но стилен дизайн. Такъв фон можете да направите на почти всеки графичен редактор, което го прави доста практичен и гъвкав. Шрифтът, който съм използвал, се казва Home Remedy. Home Remedy. Той е абсолютно безплатен, но доста ефектен. Забележете триизмерния ефект, който съм постигнал с заглавията. Благодарение на специфичния фон и малък трик с размера, най-горния ред изглежда най-далече, а най-долния най-близо. За този ефект, разбира се, помага и сянката, която е стандартен ефект и присъства в повечето графични приложения или софтуер за презентации. По принцип, бихме искали най-важното заглавие да е най-контрастно и бихме го направили черно. Ако обаче си представим откъде идва светлината на прожектора, ето от тук отдясно, виждаме, че първото заглавие би било по-осветено от другите. Ето защо сме го направили малко по-светло. Това беше от мен в този интересен видеосъвет. Слайдовете, които ви показах, можете да свалите от сайта на Trainer.bg и да ги използвате напълно безплатно. Вижте също и нашите много готини обучения по ефективно учене и презентационни умения. Очаквайте следващите видеосъвети, в които ще обърнем внимание на още оригинални дизайни и други интересни техники. А до тогава, бъдете креативни и се забавлявайте. Аз съм Николай от Trainer.bg. До скоро!